Поемам поста с благодарност към моя предшественик Борис Джонсън, който е една от големите движещи сили в британската политика. И като външен министър свърши изключително много работа по случая в Солсбъри и атаката срещу Скрипал. Основното в момента е да застанем зад премиера в 4-месечния период по постигане на споразумение с Европейския съюз. Тази седмица имаме важни събития, сред които срещата на върха на НАТО, посещението на президента Тръмп. Ще бъда много активен във всички важни за страната въпроси, докато светът гледа на Великобритания като на страна, която се чуди какво ще е бъдещето й след Брекзит. Не се съмнявайте, че Великобритания ще бъде надежден съюзник, страна, която стои зад своите ценности и ще бъде силен и сигурен глас в света.